Оригинална чанта и обувки на Michael Kors на преференциална цена. Нека ви кажа откъде си ги купих. От доста време си търсих компактна малка раничка, която да използвам в ежедневието си, но исках и да е елегантна. Затова една приятелка ме посъветва да разгледам сайта на Outlet City Modist и в момента, в който видях тази на Michael Kors, направо се влюбих. Нека да ви я покажа отвътре. Оказва се, че в самата чантичка има и малко портмоненце, с което може да си носите и документите, което е страхотно, защото няма нужда да си слагате голямото портмоне и съответно имате още място за други неща. Отзад цялата е кожена и е изключително мека и удобна. Разбира се обаче, след като си взех чанта, знаете женските проблеми, трябваше да си взема и обувки, които да ми отиват на чантата. Ето ги самите обувки, тип лоуфъри са и са много елегантни, идеално за през деня, когато обикалям по задачи, защото ще се чувствам комфортно с тях и в същото време ще изглеждам елегантно. Принципно съм скептично настроена, когато става въпрос за пазаруване от аутлети, защото не съм сигурна в качеството и дали са оригинални, но в Outlet City Modist абсолютно всичко, което си поръчате, ви пристига със сертификат и доказано качество. Изключително съм доволна от покупката си. Ако и вие искате да се здобиете с дизайнерски, оригинални аксесуари, чанти, обувки, то задължително трябва да разгледате сайта на Outlet City Modist.